Какво става, приятели? Добро утро! Добре дошли в най-добрия влог. Аз съм Жанката, най-добрия влогър. Ето къде е Тайра. Таман ставаме. Ще ходим днеска към кафето. Ще отварям кафене, ресторант, маняци, бар на Аргиле. Не знам точно какво ще стане още. Ще го водя на там с Аристотели, с себе ми събрат. На центъра на Севастопол, Варна. И вече повечето неща съм оправил от към документация. Сега трябва да оправим заведението отвътре. То има някаква мебел, има някакви стени, но искам да въдържа в процеса на правенето на заведението. Сега ще направим една закуска. Вчера съм си взел ягоди, боровинки и манго от Kaufland. Вече гледам да закусвам с някакви плодчета. Или с яйца, с сирене, обаче днеска нямам време за яйца с сирене, защото много се успах. Тайра, следствието ме, моля, следствието ме, стена. Много тежко ставам сутринта, човек. Бе, има не страна да направя рум тур, аз живея на друго място. Не рум тур, хаус тур. Не знам, то не е хаус, апартмент тур. Да. Нещо такова, защото сега ме малко непредел, не го чудам да се пак сега ставам. Ама живея на друго място, на много хубаво място във Виница. Чайте да ви покажа закуската. Тайра по-гладна от нея, че още не съм станал и тя трябва да е директ направо ще обя. Я малко хладилниче този път. Не ми е някакво голямо. Тя се ми подарък от Мишелка и от Виктор. Ксели краставички. И това си ми е закусчицата, де трябва да измия. Добре ги отварят. Че да се притесни, че няма мога да го... Тървах солта, право на епах майката. Тук трябва да си купя един плот още маняци, който ще се слага и тук е така напред, да мога да имам място да си правя някакви неща. Ама да, в процес на ремонта си още апартамент. Тая разлагам ти да ядеш, разбрах. Еми, направих си ги. Бая добре изглеждат. Хапвам, не излизам, чем към кафето. Ти ли идва ли да пиете кафе в моето заведение, в Нари заведението? И да, дайте някакви идеи за име, за визия, за някакви неща, пишете в коментарите. Знам, че ви казах, че предния влог ще ви разкажа нещо толкова време не влогвах този влог и към края на влога ще ви го разкажа наистина. Просто в момента сега ставам още сутринта, искам да се поуправя малко и тогава да снимам някакви такива неща. Цяки. Съдесвам с няколко филтърчета на новите очила, ама с тия не виждам, пък се вижда на камерата. Много са тъмни, така че май ще сложа и тия по-светлите. Защото пак ми правят филма. Така. Хапнахме, закусихме, че ме вземем обяд. Това е новия скутер, който си взех, който исках да ви покажа. 50-10, 10+, защото живея на много голям БР вече във Виница. И ми трябва нещо, което да му прибира. Защото лятото във Варна е ужас, не може да се спира никъде, нещо не може да се прави. И едно и такова нещо е много добре да имате. Взех си го от магазина тук, Power Service. Ако някой иска номерчето му да го скива, да си паузни. И да, ще на кояко място живея, маняци. Да ви флексна. Е, там е морето, планината, къщички. Правяме като Рио де Жанейро. Много ме е яко. И да, тим до манджера да се взема да ям за обяд някакви неща, че видях, че имат крокетчета от червена леща, много обичаме и паста, лючила. И здравейте хора, това е ден 20 нещо, от както се опитваме да правим тук бара. Аз и Жанката взехме бар и се опитваме в момента да правим тежки ремонти. Както виждате, е в пократително състояние. Старата му визия е отвратителна и заради това ние от бригада нов дом. Ашът. Да, манята, взехме един бар е от Касарис. Това съм правил подкаст в него, така цяло. Не мога да го помните. Май много зле. Е, къде е бебчето, турцинетката. Много яка турцинетка. И сега се чудим кога правим я отвори сейф. С пожарния кран. Ако стане нещо. Бай, трябва да звъним на пожарната. А, имаме The House. Долу. Да, бе, ма, трябва ни евакуационен план. Нямаме ли го?
Има То трябва за на моята фирма да изкарат нов. Добре. Той така е направено, че да ти вземат парите. Буквално имаш и лъв без ръка, без лапа. Без ръка. И сега какво ще правим? За колко по-разрешител за боя, брат, това най-накрая мое много взим. Като ще чисти това. Ако искаш, можем да махнем висайни. А, ми точно не трябва стълба за там. Я чай да видя, ама. Може да го захванеш, ама има някаква болчета от някъде, стопро. Моя, докато се изсветли направо леш. Може да си... Може? Не, виж, Но по-добре вечер, брат, че отца с слънцето не може да се разберем да видя. И тук трябва това нещо, много лесно да го махнем. Това трябва да го махнем. Да. Трябва да разберем камерите, както проблемът. Лабуше. Ето тази камера, това не е камера, брат. Трябва да разберем как работи. Тя за ташак е сложена се едно, че там. Буквално. Какво, ако викаш, изчистил съм. Нищо не си чисти, гледай какво става така мизерия. Ех, не, бъзгън съм, малко ще почистя, така беше много зле. Правили ли сте наргиле или какво? Не. Това беше така. What? Брат, аз махнах много работи. Да, виж, плот е виждам, чист. И не искам да кажа, извиня, не чист. Плот е... не мога да говоря. Махнах му бокуците просто. Е, да, не ще изикаме фирмата. Плот е натрупен. Има панчички. Ой, брат, ще си взема една летарка за нас. Кой летарка? Има че ни. Те им ги дават без пари. Брат, ще взема една летарка. За какво ти си нямаш лед? Имам лед? Нямаш, всеки път почти нямаш. Ще пропълваш лед. Добре. Не, замисля, ама не знам за какво ще я само ще я махнеш. Ама изнасяй, то без ти трябва да се изнасят някакви работчетка. Ма няма се чудим са как да наредим най-идеално заведението, за да може да има максимално най-много места и всеки да има и пространство, защото да не е навряно всеки да чува какво се говори на другата маса. Брат, съвета, който мога да дам, мисли колко повече хора да сложиш, отколкото да са... Не, това е, трябва да се намери златната среда, не да сте пълно с хора, то пък тогава... Ще е ужас, брат. Ако е притъпкано, брат, то не е хубаво. Е, трябва да е. Брат, ти представяш ли си тук, не иска да идват хората, но да няма места. Ем то в началото ще е те. Това е малко място, ти трябва да си ергономичен, аз фък. Май... Трябва да купим Wi-Fi. Е, той човека долу от това е, от тази едното. Да, съседа ти горе. Съседа, да. Еми, приятели, е така го наредихме за сега, като влезеш в бара един вид, първо ще е това си паренце тук, после ще... Така го направихме с редова диванче, стол, диванче, стол. Обаче там един стол в момента играе като маса, защото трябва да вземем маси. Е, там също трябва да вземем маса. Ама общо заето това ще е. Това ще се рисува по нов начин. Трябва да вземем нови цветя, по-хубави от тия, да е свежо. Въеме, той е тук. Е, тук ще слоим два стола, джимек, да. Идеално. И бара, тук мислим бар плота да го облепим с някакво друго фолио, да е по-хубаво, да не е това. И туалетната, какво да ви я покажам, туалетна като туалетна. Ама е хубава, между другото има три мивки, което е добре. И сега отивам да пръсна газа на арес на билиард, макар че той изобщо не може да играе, ама е. Много е слаб. Сега ще ви снимам как плаче. Въе, като един авер. Стои 75 пъти, убива един бос и реве. Вика, брат, защо не ставам? Защо не ставам? Жал, не знам нещо. Жал, става най-добрия влогър. Не се срана с коса. От три пръсти има малко. Kind of такова искаш да кажеш, нали? Какво? Какво искаш да кажеш с kind of? Или... Казах камио, правя камио във вашето шоу. Камо, кой е това? Камио, в смисъл участие. Брат, аз съм, да, бум. Наистина, тям да играя с арес на билиард да го бия. Ти мога ли играеш билиард? Не мога и нямам време, защото след 10 минути трябва да ходя в ОДК. Не, ходиш в надвиж да се записваш. Ти завършиш, нали?
Е, такова среща, бе, брат. Лега, какво е това? Ами, това е като младежкия дом, обаче... Ма много по-добър, тук се учат наистина децата да свирят на пиано, да свирят на цигулка, да пишат ночи. Ти си знам за това място. Как няма знам, бе, аз тук стоя сутринта и малките ги чушвам как свирят, се учат да свирят на пиано. Пум, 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 направо по един, само по един клавиш удрат. Най-много по два. Дойдох към носа и знадах, че това е бара, защото аз това бар го виждам от 3 години насам. Много яко е свързано с музиката, аз с това ти казвам, тук трябва да го направим така, че да е трап такова, брат. Махай ги тия мемета и няма. Оле, оре. Тиген, да, не, тикан, да. Де блебо на канде, дивота. Е, бедиш, препен има сте сигури. Почна то каноме, ехоме я плюс иде. Е, ми мани, аци не сломината не работиш, няма да играем билярд. Но поне мириш хубаво. Защо мириш хубаво? Навънка ли? Що съм до някоя парфюмерия сигурно. Ти за годишина, за твоята приятел, какво би подготвил като изненада? Какво харесва чаянето, много зависи човек какво харесва. Да, де, мъка. Като не знаеш интересите на човека, защото самият той не ги знае. Знаеш ли професор Кантарджия, нали го помниш? Да, бе. Беше в 7-8, сега преди 2-3 месеца. И говореше, знаеш ли в Гърция как наричат човек, който не си знае интересите? Идиот. Обиждаш приятелката си? Не, обиждам приятелката ми. Говоря ти в what if situation. Какво ако ситуация? И купи нещо, някоя клише, брат. Купи златно нещо и това. Виж, при мен мина това нещо. Да, ако тя не харесва злато. Е, купи сребро. Ако тя вече има сребърни работи, да. Еми ще има още едно, ще е гравирано, направи го по-специално. Виж, ако имаш цял списък с... Ако искаш да е специално, да и вземеш нещо, което не си вземал до сега, но имаш цял списък с неща, които си вземал до сега. Нали ти си взел всичко, ти си взел телефон, ти си взел всяки работи. Колията, не знам си какво. Плюшки, сладки. И ти искаш да е по-специално. Не знам, брат. Нали? Ами тогава няма ли те хрумни идея, примерно да напълниш цялата стая с балони? Ами това принцип трябва да го правиш. Не. Мисъл, трябва да е бонус към подаръка. Моля? Трябва да е бонус към подаръка, такова това. Това е бонус към подаръка. Мисъл, не да го правиш подарък. Защото чаша за вино. Защото тя има всякакви чаши, но няма чаша за вино. И чашата за вино е специално декорирана. Много хубаво направена. С всякакви сладки работи и не знам си какво по чашата за вино. И какво, тя не е хареса ли? Не. И три вида обеци, които са ръчно изработени. И на къде биш? И малко винце към чашата, всичко пакетирано в едно ръчно изработено нещо, което е като чанчешка под формата на сърце. И все още не разбирам на къде биш, брат. И накрая да и направиш, аз си направих портрет, защото тя вижда постоянно как някой ти прави портрет. Някой прави портрети и заради това вчера обиколих 13 принт студия, не офис и копи студио, а принт студия във Варна. За да намеря къде правят най-хубавите 40 на 50 принт на фотоматова снимка. Само на едно място имаше това нещо, което беше на технически университет. И тя не го оценила. И тя изпринтира това. И аз си... Махни ли ще гледам? Да, ама ще слушам първо. И аз да изпринтирам това нещо, да взема рамка от Икея. И това е сладко. И да... Дете си вика, моя вер за такава работа взимам по 300 лева. Аз му пратих едни 50. Той не искаш да ми взима пари, но все пак. Правих му един 50. И 40 по 50 е толкова голямо. Не знам. Горда. И какво? Накрая какво? Тя не се изкефи ли? Ами, реакцията е на балоните беше някакво твърде много балони. Опа.
не се е зарадил за балоните, аз взех идеята, защото на бала и майка и беше направила цялата гърща с балони. Аз помислих, че ще се зарадвам, но всъщност не се. Ми харесваха балоните през цялото време. И аз това някак да го знам, след като на мен не ми каза тогава на бала и те балоните ми харесват. Е, затова не я знам, брат. Толкова много подаръци си направил, че този път си, толкова да е различно, че си направил... Не, ама тя, не, бих се вика, исках поне веднъж да се буде реакция, защото тя, нали, реакция, нали, само на телефона може би имаше някаква реакция, но то беше не мога да го приема. Oh, shit. Да. Imagine, че ти показваш портрета, само че тя вика, аз мразя да гледам снимки на себе си. Какво? И аз не успях. Да измисля. Ето, а тя измисля брутални подаръци, брат. Тя измисля, не съм много. Значи не си добър в това да подаряваш подаръци. Не трябва да се чувстваш виновен, да че е тъпо. Писал, нормално, че е тъпо, ама какво направиш? Не може да виждаш кой е подаръци. Да, да, ма дете се вика, не само аз мислих хипер много, даже питах. Знаеш как, знаеш как му викам и на такива хора в България? Не си да знам. Не, бас. Идиот ще така. Виж, даже давам ми съвети за годишнина и аз му отговарям, защото няма как да станат. Бе, това ти... Това ти е голям жокер. Тази ще много валида. О, как ще ходим ли към заведението? Той е тук отгоре, няма. Направих цял списък идеи за годишни, които не мога да направя. Не мога... Първо ми съм взял коле, плюшки, пръст, им гриби... Ай, твърде много го овъртинква зле, брат. Ама искам да е специално. Е, добре де, просто вземи едно коле златно и тя знам. Или сребърно. Говорихме за това. Еми да, не знам. И сребърно коли. Еми на земи ново. Добре, земи и гръдна да се върви с колието. Аз си взех вече подаръци за това. За годишнината. И земи и дреха тогава някаква. Взех и рокля. Марко, два дена преди... Купи нещо на Виктория Секрет. Нали се казва Виктория? Мислих го, не намерих магазин. Мислих, че преди в мола, но ще ме няма. Май имаш наясна, но може и стара да не има. Еми... Дайте се вече на Ариски подаръци да правя на приятелката си. Не, аз имам идеи. Брат, аз имам хипер много идеи. Но брат, просто явно... Тя не ги оценява напълно, пък си много се стараеш, трябва... Де, аз знам, трябва да го говориш с нея. Опитах се. Е, добре, ма топа, как искаш на сила, ако примерно тя не се изкейф на нещо, което си се старал, тя да ти каже. Това е много яко. Не искам. Ти доволен ли си тогава? Не, заради това го зарадвам и мисля много, ама... Не, опитвай, подаряй някой път неща без повод да видиш какво ще хареса и тези. Мислиш, че тези работи... Слушай я. Мислиш, че тези работи са били с повод? Бъди примерно малко по-хитър, като искаш да разбереш нещо, че ще кажеш, че така... Искам да купя на някоя приятелка нещо, което си харесва, примерно, кое би взел. Не, да? Защото... И на най-добрата им приятелка, примерно. На Гошо на верката, примерно, до рождения ден. Искам, може да измислиш нещо, в което да не ревнува, брат. Не, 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 защото, брат, изпробвам съм всички варианти, повярвай. И това съм изпробвал. Нарис... И тя е бързо досетлива. Виждате ли с какви неща се сблъскваш, когато си родител? Много гадно. Какво да му кажа? Ти си имаш приятелка. Какво да му кажа? По принцип той ми е син, аз искам най-доброто за него и по принцип бих му казал, че щом не са кефи, не оценява това, не е за тебе. Ама знам, че той обича и няма да иска да чуи това. Ама не знам какво да му кажа де факт, освен това. Не, добре, баща. Уз, братчета, как Колята каза преди малко, това няма да го изрязваш. Как преди малко каза, уз, братчето, най-добре влогът. Колята най-одия, наистина. Ай, спръсня малко, че вече изгорих една камера от заради дъжда, втора не искам да горя. И сега ще разснимам в кафето. Да, искам преди да тъпвам да дадем един съвет, да се внимават, да внимават много. С връзки всякакви работи. Да, внимавайте към какъв човек ще се превържете, защото може да се превържете и към
по-лоши, но и към по-добри хора. Сега късмет работа, ама не е много на късмет. Вие може да направите преценка. Зависи от вас. Вчера гледах за много як TikTok, де точно това каза. За всичко си виновен ти де-факто, ма някак. Точно така. Точно така. Те, че правите правилните решения, обмислете ги, тествайте ги. Никой не е виновен, никой не е такова от пистолет до главата ти. Направи това, направи това. Гледал се TikTok-а ли? Не. Те ли? Той ще това вика, да. То просто е някаква такова... Аз съм на филма просто. Да, да. Ай, ще вземем нещо за пиене, че направи, че пръсъхнах целя. Манячата шага се прибирам, ама е тук Елянския ми звънна, забравих, че имам среща с него, че шахме към 6 часа да ходим на мола. Сега го чакам да дойде, тук е едно манячо с всяка пинта, ама преди ми прави компания, на който дойде. Той пак се бави човек, направо ще го убя. Побави ни от жена. Манячото се днеска валя голям дъжд и се е приебал, ай коза човек. И сега поне са, че го сменили, нали би спори ти дадоха нов? Как би спори, 90 ля. Ко? 90 ля. Е как бе, те преди ги сменяха без пари, нямат ли гаранция нещо? Няма, той е моя от много давна, брат. What? Еми, честито да ти е пак. Еми, нека е, сега поне ще му пушиш две цигарки, една след друга. Ма той преди ще ми беше същото. Теле, значи не е бил чак толкова стар, бе. Е, бах малко, що не спуска гаранция или не беше на твое име? Не беше на мое. Защото като не е на твое име, иначе ако е на твое име, че ги дават, бе, аз три е такива. Теле, бах ти шана джити, аз ще се върна горе да им кажем да отново, брат, чест. Бе, лотош, че ли? Що е горе-долу май нов, смисъл? От октомври. Да, е личи му, че е нов. Да. Бах ти, ако това е елянския, мучко е ресо. Ще ви на горе ли бе? А? Ще ви на горе? Не. Дай да скажем две лири, бе. Две лири. Ти два лири знаеш колко пари са? 14 цинки. 4 лири. Не бе, 2 лири. Как ще... Не искам. Боли. Е, човекът къде предлага 2 лир. 2 лир са 14 цинки в принципа, пък 2 паунда са... Ама за сигурност са набутан. Да. Е, няма да, човека мъчо да е шани някой тук да си вземе за алкохол да пи. Стопър от това ма е схемата. Е, то му личи отдалеч, че алкохолист, брат. Не, бе. 2 лири викам. Да му дам, аз сега ще му дам 20 цинки в принципа, няма проблема. Ще ги дава за алкохол. Това е много гадна естина, че куш му правиш услуга, ама де факто каква услуга му правиш, добра или лоша? Ако този маняк ги вземи тези пари, напи се и отиде да наби някоя баба на улицата и ти си му помогнал и той се е докарал до това състояние благодарение на теб в една друга вселена. Какво правиш тогава? Няма да ти стане супер тъп. Хайде бе, това не са зарежда, ей. Наистина е, брат, не е. Наистина за муса. Ако стане, няма да ти е гадно, брат. Такова. Мега вина, че ще си допренесал за това нещо. Ако ще се направил добро. Бах ти филма. Аре, Травис Скот. Какво става? Що това снимаш? Е, ще отправя влогчета. Ще ходим? Ще ходим, че само момчето, къде отиде? Ай, окей, с клювото. Много иска се снимате, брат, татуирал си е лото си е тук на ръката. Наистина не. Да бе, за кошта бе. Яко. Маняц и Ленски спира захарта и си е взял садолет без захар и боровинки. Малко? Да. Бах ти инфлацията лек. 4 неща, 30 ля. Аз ги бях на Ленски, шах се, че съм шанен. Нямаш да им дадим мира направо. Особено след като знам, че в Калфан да има боровинки, мега много повече за 5 ля. За нещата, за което и дай 10. Те ме да разправям на хората как ми ядеш захар и как ме заболя сърцето, как даде 30 ля за 4 неща. Ама е, това са два типа хора. Абе, стига го пустите. От сигурен ще от захарта, не е от млечните продукти просто. И млечните продукти, брат. Значи ядеш само... Ако е млечни продукти ти излиза и ако... Виж сега, ако ядеш вредна храна и ти излиза пъпки, ти излиза и тук между веждите пъпки. Ако е от сладкото, е тук около устата. А не го знаех. Е, що е, брат, има толкова... А мен е толкова устата ми, аз много мразя направо, бе.
много гадно. Но той има толкова много хора, брат, дето може да е различно, може при тебе да е различно, но заради различно. Не, знаме, ама нали съм спирал захарта и преди ми. Ай, ти спират. Да, изчувстваме се детето. Не искаме я втори ден. А пи и повече вода, аз знам. Пия, бе, брат, пия по 3-4 литра вода на ден. Ех, ето даже не е хубаво да пиеш по толкова за повече. Не, що? Не, пи колкото се пи, да. Ох, маняци, ходихме на пазара, Илянския се взе дрешки. Да се надявам, че се пусна за партито. Спирам да снимам, че и батерия няма много. Всеки момент ще спре. Абонирайте се за канала. Поете си течности. Ти течности, бе. Е, те знаят в линка долу в описанието. Писал съм ги на промоция специално за вас. Ей, избей, работи. Трябва ми ни през да, трябва да така.